Три причини да снимам това видео. Първо, това си е моят YouTube канал и мога да правя в него каквото си поискам. Второ, някакси си мисля, че този канал е място, в което аз изразявам себе си и публикувам нещата, които лично мен ме вълнуват и ме интересуват в точно един конкретен момент. И трето, много ми липсва. Много. Ако гледате този канал от известно време, знаете, че Маги, моята приятелка, в момента е няма. Тя е на Филипините по работа. Снимат филм, който живот и здраве скоро ще може да видите дори и вие. Тя е вече там от 9 дена и трябва да ви кажа, че нашата комуникация не върви. Трудно се комуникира. Маги, защо така ми липсваш? Не знам дали сте комуникирали с някой, който се намира в друг часови пояс от вас, но над 3 часа разлика просто не се получава. България и Филипините има 6 часа разлика. При мен е 10 сутринта, аз стоям на работа, при нея вече е 4 след обед. Не работи много добре. Интернетът също. Аз и вие предполагам, тук в България сме свикнали да имаме интернет навсякъде. На компютрите, на лаптопите, в джоба, на телефона, постоянно всеки има 3G, 4G, 5G, колкото искате там G. В страни като Филипините интернет текът, особено в тези не чак толкова урбанизирани части на север. Та така е, това клипче го правя основно за мен, за мога да го гледам след 25 години и да си казвам, ей, ти помниш ли онова време, когато ти беше на Филипините и ме остави сам и беше много трудно. Така де, Маги, липсваш ми, искам да си дойдеш по-бързо, знам, че остана много малко време, но тези последни няколко дни, в които те няма, са доста бавно минаващи. Искам да си дойдеш по-бързо, за да мога да те гушна и да погалиш пращо и така. Днес в неделя, когато куча това клипче, предполагам, че ти вече летиш наобратно. Надявам се полета да е приятен, да няма много турбуленция, да успееш да поспиш малко по време на този полет. Като цяло се надявам всичко да бъде наред и искам да ти кажа, че нямам търпение. Нямам търпение вече да си дойдеш. Хора, вие, които гледате този влог, напишете ми долу в коментарите колко от вас са изпитвали това чувство и да знаят какво е да водиш long distance relationship, кога си с някой на разстояние за повече от месец, година, няма значение. Знаете ли за какво говоря изобщо? Или това ви е много непознато чувство? Интересно ми е да разбера. Няма какво повече да добавя тук. Ще се видим много скоро с други неща. По-интересни. Чао, хора, до нови срещи!